Това Марта няма да спи, май да го уши. Да, ще го уши. Той ако скочи 1 сантиметр в ръката, дойде! Много дълго е! Таланче. Това е 27 години. Ай, какво ти бе? Аз и без това искам да чопнам. Виж, някъде трябва да чопиш. Ага, че ми аз съм там. Моя тата си силно върти до тях и до метър да му е да минава. Топът да не може. Илия, изкарай другия пакет и вътре в турбата. Ех, ми може в турбата. Ех, рико ми за че едно без пакет в кона. Дай да седна така около мъжа. Виж, това там има. Ето, двугам се вижда, искам с пак там. Не има още един пакет вътре. Да, да. Плюйте се да стига, стига. Кава, стига? Да. Ето бе, пани. Къде не е че го знае? Стелар ли е осък? Ти виж капитан, че е вратаря. Тя ми струва, че всеки е нисък. Марта как го гледа, виж го Марта как го гледа. Аз не то пиши, че съм добре. Марта ще ги кърти. Макс. Чакай, я да ги сравним с Марта. Пати аз ще съм до пръст. На Марта съм от рамо. Виж го. Мале е вратаря към долг. Не мога прегърна. Виж има капитан на ръката. Топи, 2 метра и нещо. Да. Ай, Марто! Марто му е до рамо. Вратаря към дълъг. Вратаря мога да пани за врата и гърдигам. Ай, Марти. Искам ви то пише до къде ще е на вратата. Те сигурно ще излизам извън вратата. То трябва да наведе малко. Трябва само ниски топки. Да, между другото. Той Марто и без АГБ. Ако ляга, ако правиш пагат като Куртуа, знаеш га ниски. Знаеш кога ще ги фана, да са му го вкарат. Но е някакъв по-дълъг център. Какъв талант метър? 2 метра вързата и аз съм 2 метра и мен няма ни нада. Как ти каза стадион на Шинвия? Трифонова. Какво там е нашата? Къде е? Бозане. Така се казва стадион на Трифонова. Да, там видях си муши. Но ня хубавия и ваулица. Браво, машина. Браво, Янко. Айде, Тор! Дай! Е, Богито пак ли го няма, е? Може ли си? Гай го, вратаря, ой!
Брат, то няма скача. Тихо вече. Марто има карва. Е, Марто. Те, то балон. Браво, Марто е. А това е кобрата, бе? А не кобрата, това е кост. А той е карал на легендарна глоба. Но той беше точно в телевизор. Да, ама направи много по-хмакко. Това е лопто. Предвезна и много да се бие. А ти бил сме на лигратка, да? Не. Не, на първи игра по отказ. Не, на първи игра по Значи Марто играе с детме. Да. Да, Марто. Аре, Марто. Аре, Марто. Браво е. Аре, Марто. Лев. Оле, оле. Още мои штанга. Коли земи? Браво. Фигу е. Караме. Вратаря, че е пен. Но я не бос, никога не се пара. Куда ма потъчва? Ага. Давай, давай, давай. Той е за... Срещай! Няма. Давай.
Ясно? Нет. Ай, Марто, влезай навътре! Да! Ти на това да го прехвърлиш. Браво! Улица от тях превръща, като беше някакъв се надали с един метал от зале. Това те реален, по? Там не е отбор. Браво, Никия! Бегу, Велишко! Бигу, бигу, бигу! Ей, те градат. Браво е! Браво е! Те си е в карта. Те си е в карта. Да, не скучава. Бра. Путни го въртата. Какъв е дребен и ти няма го прискочи. Ала, си върна на тази тази. Каков е горе? Това си се очаква, какво е. Върна го. Пас, пас! Първи нас кой? Браво, Николе! Идва! Близко, близко! Браво, Гоше! Браво, Мартове! Айде, въртай! Ой, Гоше, върни на сънто вече! Субтитры сделал DimaTorzok.
Браво! Гошо! Браво и на стоя! Давай, колеве! Пръгай, ле, да няма чистотата и здраве. Кое? Браво! Давай, бе! Добре!
Браво е! А, то пети номер. Марко, давай, бе! Прилей му на стол! Идва! Тръгна, тръгна! Да го изкарал от много веса. Колкото се изкупши на тик. Идва! Сега топ една пупка от нас, че даже е лево да се ти бъде карта. Морското паза на прашва воду е. Морко. Къде напред? Той го пусна с ръка в гръх, бе. Да, е тук бухната никога на йото. Какво тук сме разяваме? Граждани. Това не е държавно, което имате на жени. Ма, виж го вече къде е, бе. Да. Добре.
се поема. Там си. Гошо е! Гошо виж къде е, бе! Марта отгоре! И къде му е да е? Вали ли е си? Аре, бати, бе! Давай, Тони, мога плайдер, отдели са. Вече говори му, бе! Ай, говорете си, бе! Да. Браво. Направи тръбовка да даде. Ай! Браво е! Идва! Печо! Печо е! Ай, подай му! Тига е! Трима са тези. Давай, пресирай го. Браво, папка! Там!
Ай, Марто! Дай, Марто! Още се! Пускай, пускай покрай тя, бе! Пускай, не мога да мина, бе! То трябва да си купим списка. Мине по е! Мине по си тебе, бе! Дай, му! Тя го напита. Аз си питам, че надо. Браво, Гоша, бе! Идва! На гърба ти внимай! Давай, нема да фаса! Ей! Ти за те околи ти кошо не ичев. Бо, 2010 ли са? 2009 ли? Или чоби? Да, не са. Казвам, че държи да се усили, пък не знам. Ето обувът е стръгла. Татя, имам раницата някъде, още един чадър. Виж. Аре, бутел вътре, бе, Гоша, бе. Браво е! Ох, това смело. Браво, да, браво! Давай, изпърни го толкова. Браво, браво, браво! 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 Браво, браво!
Те по колко играят? А, аз от по-рано почнах да снимам. По 35. 35 трябва да са. Миналия път толкова играта, те по 40. Абе, играли по 40. Питай Боси. Нали гледам какво съм снимала. Не, то беше... Не са 2 по 35, но имаше бавно време. Мансити 4-0. Не, 3-1. С кой са Мансити? Борли му. 4-0. Кой вкара? Оле. Микеромът вкара ли? Чакай се. Какво? Ти гадя точно вкара. Давай напред. Браво, Марто. Бута и бягай, бе. Ей, ако беше цъпна. Автогол на... На Лермо. Не мога да го пробвам, сега не е никога да ги бъдам. Е, трохна не ще е жива. Това не е жива. Демото отиха на... Това Еви! Второ полувреме. Второ полувреме. Са гаврети с
елита на първенец. Оператора. Да не вземи да... да наби. Да, бе. Аре, Пловдив! Дай на мен после да спира. Да, да, да. И добиш... Братът, ти ли спирна? Да. Как си се научил? Ай, тихо вече. Дай ми! Аре, първия! Аре, първия! Лъв! Лъв! Няма ли си? Браво! Засада! Ето
Ой, Марто, не заяжи, бе. Тихо, гледайте. Айде, давай. Влизай, Воло. Въртивай, въртивай. Ей, колко пъти бига? Тига, казах ти. Аз не съм търтала. Ай, Марко, там е! Много там е! Влизай! Ай! Долу! Ай, нищо, Марто! Долу! Защото се блъска в Марто. Не, тихо! Тихо да слушам треньора, бе! Това е клетна, това направо, правило, колко ме писам. Той е че е
Купиш на колене, ще е по-исък с мен. Браво! Не трябва да има агресия. Еми не, че детето стана, че е добре. То стана неволно. Добре, казвам, че е добре. Да. Снимай, Ники! Снимай! Гошуе! Айде, гоше! Ако ми кажеш фолс тяк, брат, те, зван, оле. Как се върна? Корнер. Виж колко храста. Няма нищо. Браво! Само Ей, баба!
Браво, Гоше! Браво, на всички браво. Браво, Минев! То всичко дет му е до кръста, той не може да му пъне. Браво! А какво ни даде фал? Фал е тук. Ими, нали го спъна? Спънал го. Дождите. Ай! Що от всяко стариш да ни прави? Марто, леко, коса. Ай, кобра, дърпай, дърпай, сам е! Уи! Близи! Уи, уе! Не, не. Дай, уе! Е, какво? Не е без смяна.
Да, гледа, че влиза, така бегам. Как глядам? То аз пък ще оставя топката, ще му я подам и ще избегам. Ай, сега си я водя. Е, какво направиха, бе? Какво метро от него? Ама, какво правите, бе? Оле, отивам поема. Нас хвали, бе. Не, той се подавам. Толкова са ме дете. Иди аз си. Видя ли как нарочено искаше да се подаде с други анимати? Не мога това, не мога по никой. Ама оцели деши. Като Роналдо на... Той даде... Той се умаря. Слог тук ще много повече, ще го е. Няма нищо! Браво! Браво! Той трябваше да си я поеме. Не, нямаше време. Три ръка си го да, пак ти умитко. Дай го, брат! Ама умитко ще го вишу, е пак и извън терен. Браво. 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 Копни го е, копни го е! Ох, какво снимам? Да копни го разерва. Как ти е? Моето беше по-голямо обаче. Но
то по-добре сгъва, защото ако се взимаш... Аз един път имах и ца джонга. Да, ти винаги в България не види. Нека не сме тяло ще мъщи. Това е Спайдърмен това. Те му остана белек. Аз не го виждам. Тя е от една година. Тя е от една година, брате. Мятахме у нея неща. Даже и повече. Една година вече ми е. Ей, дошли ли? Ай, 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 как скача? Мале, по-рано е от тези. Тя ли го прокърли това, бе? Ара, Марто! Сам, сам, бъде да бъде някой! Сам, сам, няма кой там пани! Ай, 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 Браво! Какво беше на Баранскова? Аз едно гледам нашите гости. Какво беше на Баранскова? Q17 се почва. Взимаш бана? Да. Ей! Толкова бана в слотината. Да няма по-бързи към. Браво. Привартия! Супер! Мога да взимаме офиси ли, уай? Е, сега, ако беше той тренирата, аз не трябва да го убеща. Не, защото те играят двама на двама и ти играят 3 секунди. И ако ли се взел, помпиш. Ти са бахни като тени. Ако ли се взел, горе. Айде до 5 да броя. Браво! Мале е то корня сега. То още по-опасно. Добре, тарам, мам. Откъм бе, не Махайте! Браво, на фея. Те добре, че не центрират към високия. Ма, то вратаря, ако влезе последните ти бой си диш. И то, ако не е добър сгова, няма. То е високо. Ръка, то ви се закарва за цена. Как ще пей, е по-голямо. Не е по-голямо. Остави си нашето. Не сега папката как отвари нас. Так, тръгваме. За какво спасяхте? Ще рикни папката. Аре! Той си дам, подай че там. Той е малко от малко толкова е дърва. Той е малко от малко толкова е дърва. Оле! Кифма, как си? Мале! Как го? Да, кобрата! Ще бори с мене.
Той мен как падна това един. Смело! Ама не бе! Прекалено смело. Би! Ай! Марто, криво ли ти нава? Вече е по-прена право. Давай, дали кубрата! Ай, ти ме убива! Ай, го! Ай, ай! Ай, готови! Това наистина много бавно се движи. Чакаме напряга. Дойди си метър и 2 метра и нещо. Какво стана? Сигурно ще има. Той е почти колко вратата. Вратата е 2,10. Вратата е ясно. Вратата е 2,10, той сигурно си 2 метра. Той рангел е друг. Да, рангел като си тинер. Той е 1,90. Повече. Али, аре, въртай! Минев! Ай, много да прата! Още бори са! Едър, че на брат. Човека! Слена, къде отиваш? А има ли още семки? Лиско! Пази се, бе! Селяни! Но по-мало! Да, бе, как няма. Ай, то тогава. Как ще не е? Дали имат кина? Дарма нашко отръпна. Те имат ли кина? Ами... А, не, той ще нас тичка. Нас три пакета изчоплих. Браво, бе! Браво. Браво на Джинейка. Леко. Погостка, погадка. Ето е прафлока. Да, съм го видя там. Адка, първа... Сега ме минава от тук, чуваш ли? Оле, не за вашия човек. А, не, да? Да, едно нула, минус кара. Ей, нищо не си. Аз 3 минути свършвам. Да бе. Да, с вашето кое? Ай, Вода, бъркай! Вода, ти си, Вода! Победа, те. Дай на то! Ай. Дай на Тео. Добре. Тео, набирай. Тео, виж! Виж, Тео! Тео, как е написал? Я вот его.
За малко във вратата. Не успях да снимам. Той Марта днес трябваше да играе. Той днес също ще играе. Двамата си пусна двойки. Ай, Марто! Ай, Марто! Ай, дай, последни си. Дай, Марто, близи! Ай, Марто! Навътре го прибери, бе! Влиза! А, пак! Ай, Гоше! Ай, Гоше! Та, горната гра, какъв е шанса, бе? После видя ли гълзо тук надежда? Той се разсегна като куркулата, бе. Йо, влиза, бе. Браво, Гоше! Е, виж го това, как го бута, бе. И аз бе на момиче. Пъди погена на едно. Едно на едно ли сме? Оле, кой влиза? Оле, стига, бе! Вале! Тело, пащай, тело! Няма алче. Тело, пащай го! Не, бе, стига, бе! Айде, Джоми! Джоми, пази го, Джоми! Джоми, пази го! Идея, бе! Махай на тело! Махай! Ай, докат го няма вратаря, бе! Давай, мъж ги ти! Ай, докат го няма вратаря! Давай, пресирай! Ай, не, тискай ти, бе! Ето, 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 браво, машини! Дай му жълто е! Той му чупи гледнал е, дай му жълто е! Просто го отнимаш! Тихо, тихо, тихо! Тихо! На Джоби отгоре! Давай, Джоби! Вади я вътре, бе! Корнер! Натка, дай корнер! Топа я пазна! Браво! Браво! Кунта тута, четвърчо е! Идем с мене! Молче! Дай да на Марко, бе!